партнираме с Европа, но пазим интересите на софиянци. Партнираме с Европа, защото първо тя е източник на култура за нас. Тя е наш учител до голяма степен за нещата, които се случват там в обществото, в градовете. Ние взимаме много от нея. Разбира се, партнираме и с нея по отношение на европейските фондове, защото разчитаме на тях като ресурс за промяната на града. Партнираме и с държави извън Европа, разбира се, напълно отворени и към съседни на нас държави, и към отвъд океански държави. Но в крайна сметка, нашия основен интерес, това е София да стане добро място за живеене. Не нашите хора, софиянци и българите, живеещи в София, да излизат навън и да живеят навън. Една от инициативите, която имаме, е всяко бебе, което се роди в София, да получава един малък подарък, като добре дошъл нов жител на София, нов човек в София, да му върви по вода. Аз искам на хората да им става приятно да се връщат обратно в София и да живеят тук, защото за нас София е най-важното от всичко.